Защо ядеш толкова малки порции? Засищат ли те? Стигат ли ти? Това е доста често срещан въпрос към мен и аз винаги обяснявам, че не е необходимо да се сравнявате с мен. Аз се храня 4 пъти на ден, като първото ми хранене е обикновено към 11-12 часа на обяд, след това идва обяда ми към 2 часа, следобеден снак към 4 и вечерята ми към 7. И така като човек, който се храни на 2-3 часа като бебе, е съвсем нормално да се засищам от по-малко храна, не обичам да ми е тежко, не обичам да съм напълно сита, когато ставам от масата. И е съвсем нормално, ако човек се храни 2 или 3 пъти на ден, да приема повече храна на всяко хранене, за да го засити за по-дълго време. В случая няма правилно или грешно, важното е човек да слуша тялото си и да се храни така, както на него му харесва. Ето, например, за обяд ще хапна половината порция и само 2 часа след това ще хапна и моя следобеден снак. Моите карти с рецепти и 7-дневното меню към тях са подходящи за всеки хранителен план, за всяко ежедневие, независимо колко пъти на ден се храните.